България се готви за мащабна бежанска вълна. Политиците чертаха сценариите за реакции на консултативен съвет за национална сигурност при президента. Има голяма новина и около реформата в МВР, но за това след малко от Марина Стоименова. Преди това Ина Гълъбова за консултативния съвет. Ина. Рискът от тероризъм в Европа остава силен, а бежанската вълна към България няма да намалее. До това решение стигнаха държавните мъвже по време на днешното заседание на Консултативния съвет по национална сигурност. За това решиха да напишат план за действие при евентуални подобни сценарии. 5 часа политиците и шефовете на службите обсъждаха при президента предизвикателствата, пред които изправена България заради променената геополитическа обстановка. Почти с пълен консенсус решиха, че трябва да има готов план за действие в кризисни ситуации. Те могат да бъдат предизвикани от терористични заплахи в Европа, радикализирането на малцинствени групи в съседни на нас страни и от засилен мигрантски поток. Най-голямото предизвикателство за националната сигурност е нелегалните вълни, които заливат Европа. След мерките, които ще вземат някои от европейските страни, може ние се здобиеме с така огромно количество от тези гости. В края на консултациите президентът обобщи. Най-непосредствен и актуален за страната ни, без да подценяваме всички останали рискове, е рискът от продължаване или нарастване на миграционния поток към и през България. Ситуацията би се влошила в резултат от продължаваща неспособност на Европейския съюз да защити ефективно външните си граници. Затова държавата трябва да изготви план за действие при бежанска вълна по границата, както и да отдели повече пари за опазването на територията ни. Дългосрочен негативен ефект оказва феноменът чужестранни терористични бойци. Политиците решиха, че на европейско ниво България трябва да настоява за разширяване на зоната за сигурност на Европейския съюз. Тази тежка бежанска криза, която дава основание на някои анализатори да говорят и за криза на Европейския съюз, може да се реши наистина с повече Европа. Слабо звено в системата на сигурността е борбата с кибертероризма. Като пример бяха посочени хакерските атаки срещу сайтове на основни институции по време на изборите. Страната ни все още не е изградила необходимата система и не разполагаме с достатъчно ресурси, за да се справим ефективно с засилващите се киберзаплахи. Политиците отбелязаха, че липсват и гаранции за енергийната ни сигурност, понеже зависим само от един доминиращ доставчик на газ. За новините на Нова и на Гълъбова.